Здравейте хора, вземам ви на един от най-притеснителните ми влогове до сега, а именно отиваме на изпит за книжката ми. Просто след толкова много време се моля на Господ, на всички богове, на вас, моля ви всички, искам да бъдете с мен и да мога да си взема книжката, защото вече ми писна от каране, от глупости, искам вече да си карам. Така че просто ми пожелайте късмет. Така, това е моят аутфит. Защото всички знаеме в България колко хора съдат по облеклото, не по душата вътре. Затова реших просто да се облеча семпо, спортно, за да не може никой нищо да не ми каже. Дано и косата да не е проблем, защото всички знаем чичаците какви са и дано да ми се падне добър изпитващ. Тук чакам преди да тръгна за изпита ми. А тук съм точно преди изпита ми, докато чакам другото момиче да извърши нейния изпит. Виждате колко съм притеснен. Направо са насрах гащите. Така хора, аз съм след изпита малко заеквам, малко... Така съм доста притеснен, доста в шок. Взех си изпита, като да не повярва човек. Утре на Story Time ще ви разкажа абсолютно всичко. Просто the word is healing. Чакайте, че вече не мога говоря. Падна ми камък от сърцето. Скоро вече ще си правя бръм-бръм и това си е.